тук, както се обичам се шегувам, особено когато имам спортни гости, не че и този няма кариера като футболен вратар в ЦСКА 1948, ама любимата система на Димитър Пенев, с която старахме четвърти света, е организиран хаос. По този начин, освен да го добавим с вашите включвания, този хаос да стане по-неорганизиран на krumsaloflife.78.tv или на QR-кода, е импровизацията, която предлагам да направим с Иван Герасимов. Здравей, добре дошъл. Често си бил тук, няма нужда и да те представям, защото особено в социалните медии ти е една огромна част от последователите си така вдъхновение с нещата, които правиш. Много са, но днес ме впечатли, освен че беше на протеста на хората от културата, които се чувстват забравени и пренебрегнати точно навръх 1 ноември, Деня на будителите, за Хелоуин въобще дори няма да споменаваме, но това стихотворение, което прочетох, че преди 2 години си написал до Христо Ботев, направо ме вцепени. Хем е силно, хем е актуално, може би и сега, и след 10, и след 100 години. Хем е хубаво, ако ти, когато прецениш, ако искаш да го прочетеш на зрителите. Ако искаш, може с това да започнем и след това да обсъдим другите теми. Те ще разберат защо на 1 ноември го правим. Да, ти по специален начин. Само искаш и да бъда прав някъде да стана и сега да чудесно, да, стани, ще импровизираме режисьор. Само да кажат колегите към коя камера да се обърна. Тя ще ти светне, ето е там. Стихотворението е написано преди 2 години в метрото, пътувах и се прибирах и точно когато трябваше да сляза на метростанция Вардар, просто от гледката, която видях, това е като да ти ударят шамар с лопата. Нещо те премазва. Деца, младежи, които нямаха и 18 години, намацани като вампири, като с тикви, някакви рокли стърчат, тук някакви зъби. Просто това е наистина нашата култура умира, чуждата култура всъщност става модерна и понеже много обичаме да казваме във Фейсбук колко сме силни, никой не прави абсолютно нищо. Защото на приказки и на дела има голяма разлика. Стихотворението е написано тогава, хванаме срам, доплака ми се и просто излях си, така да се каже, душата в стихотворна форма. Това, което вие, това е подарък за Крум. Така че ще ви го прочета с максимално много чувство, за да мога да усетите емоция, която съм усетил аз тогава преди 2 години. Точно на 31 октомври, някъде вечерно време беше. Тоест на Хелоуин. Да. Прости ми, Христо. Много ме е срам. Срам ме е, Христо. Плаче ми се даже. Да ревеш ли? Да беснееш ли? Не знам. Срам ме е, Христо. Реалността ще те размаже. Ходейки сред свои, да се чувстваш сам. Срам ме е, Христо. Не знам какво да сторя. За тези ли умряхте? За това ли всичко беше? Срам ме е, Христо. С кого да поговоря? Кажи ми, как при вас честта високо ви държеше? Срам ме е, Христо, защото съм наследник Твой. От Твоето племе, от Твоя род. Срам ме е, Христо, нямам аз покой. Ще има ли спасение за този народ? Срам ме е, Христо, народ не е, а овце, които гледат само личната изгода. Срам ме е, Христо, давам 2 си ръце, да мога да ти кажа в очите смърт или свобода. Срам ме е, Христо, много ме е срам. Моля те, прости жалките ми дела. Срам ме е, Христо, не искаш бъдеш там. Пред полицаи и без маска, челета им трепери цела. Прости ми, Христо, грешен цял живот съм аз. Кажи ми как по-малко жалък да остана. Прости ми, Христо, прекланям се пред вас. Де да можех за ръката да те хвана. Да те питам, Христо, как живее се без хляб, без покрив, дрехи и без препитание? Да те питам, Христо, кога духът остане слаб, как превръщаш го в силен, Твое упование? Да те питам, Христо, как да продължа? С перото или с пушката на рамо? Да те питам, Христо, кого да обкържа? Той едничък враг да беше само.
Да те питам, Христо, световен титан, какво и как да сторя овцете да събудим? Да те питам, Христо, духовен великан, кажи ми, как света отново да очудим? Помощ няма, знаеш го, сами сме пак. Срам ме е, Христо, децата изпростели. Надежда няма, сякаш съм сирак. От чужда пропаганда хората осъкатели. Срам ме е, Христо, моля те, прости. Кажи ми как в очи да те погледна. Срам ме е, Христо, в душата мъка на гости. Сърцето ми от липсата на дух се стегна. Срам ме е, Христо, мисля, че това е краят. На цял един народ, на една идея. Срам ме е, Христо, поне малцина се покаят. Обича ли България, ще умрат без нея. Ще умрат като роби, като мършав скот. Всичко свърши Христо. Не трепва нищо им в душата. И мене ме е срам, Христо, че този славен народ доброволно и сам отряза си главата. Не ми прощавай, Христо. Заслужавам да умра. Но не като тебе, а като жалка и гнусна твар. Прости ми, Христо, че не смогнах да ги спра. Не ще погледна ви в очите. Не и с този товар. Благодаря. Много таланти имаш ти. Благодаря ти, Иванка. Много таланти имаш, много по различен начин се опитваш да събудиш това общество. Не знам дали да направя рязък преход от сериозната част към една по-усмихната, защото, както споменах, обичайки организирания хаос, забравих в началото да покажа една карикатура, която е реплика на прословутата такава на Стефан Данил във филма "Дами канят". Помниш ли, ако си го гледал, черно-бял, велик филм, той беше шофьор на такси, как сваляше мадамите. Казваш, така на всяка една, която се качва в таксито, той каже: "Ау, имаш много хубави очи." Те, колеги, покажете карикатурата на Бойко Борисов с Ваня Григорова. "Ау, Ваня, ти знаеш ли, че имаш страшни, точното определение беше, че имаш страшни очи, подстрашни." Той разбираше хубави. И другата закачка е, че утре в Българската национална телевизия трябва да има дебат върху това кой да бъде кмет на София след втория тур на балотажа в неделя. Васил Терзиев предложи обаче на Ваня Григорова дебатът да бъде по тройки с още двама сътрудници. И разбира се, в интернет започнаха се смеят, че за Терзиев, който покания Борис Бонев, това ще бъде първата тройка, в която участва и жена. Така, опитвам се да излезна от това, което ни е обхванало като отчаяние, защото 1 ноември се превръща в броене на хората, които под някаква форма са останали в сферата на духовното. И всичко се трансформирало в материално. Дори, не знам, ти днес на протеста на хората, свързани с културата, говорихте ли си за тези неща? Говорихме си. Тодор Беленски, който ти много добре познаваш, беше единствения, който с него записахме всъщност дъщерята на Тодор Колев и служител от Народния театър Иван Вазов, които изказаха болката на системното, повтарям, Круме, системното унищожаване на културата, което ще заличи паметта на нашия народ, особено на младите хора, което означава, че без национална идентичност ние нямаме национална сигурност, нямаме държава, просто разпадане отвътре, а не да кажа да сме отишли на война, да са ни убили. Това е просто системно разпадане, убиване, но по-лошото е, че нашите българи участват в този геноцид и именно такива хора, като тези, които видяхме днес през Столична библиотека, които работят на мизерни условия. Театралните работници, които са
които работят на сцената, просто нямат почивен ден, а по закон им се полага минимум от 48 часа, т.е. събота и неделя да почиват. Защото това не е стандартна работа, като в държавната администрация да работим от 8 до 5, плюс това в държавната администрация получават допълнителни възнаграждения месечни, когато има извънреден труд. Само че тези работници не само не получават, ами ти знаеш, когато има някакво представление, то не свършва в 5 часа, то може да започне в 6 вечерта, може да свърши в 7, в 8, в 9 часа, след това трябва да се почисти сцената, да се съберат декори. Така, като човек, който участва в няколко подготовки на концерти в бистите, където съм израснал. И просто този труд на тези хора, които създават цялата възможност да се види едно представление, да се подготви, те не се вижда. И не само искат достойно възнаграждение, нормални човешки условия на труд, добро отношение, искат повече бюджет за самата култура в страната, тъй като то е 0,4% от брутният вътрешен продукт. Преди да погледнах данните за 2022 бюджета беше, мисля, че 342 милиона, за 2023 е 357, което то няма до 1%. Това е трагедия. По времето на Втората световна война си как в гримьорната, че Чърчил, когато го попитат дали да не заделим бюджета от култура да го пренасочим към военно дело, за да можем да сме по-боеспособни на фронта, той казва не, защото ако го направим, вие какво ще защитавате, когато няма култура? Вие няма за какво да се биете. Аз слушах по радиото едно интервю с майка на момче, завършило в Американски университет и реставрация. Колко усилия е положило, колко изпити е взело, колко му е струвало обучението. И перспективата да се върне да работи тук е 700 лева заплата. На реставратор, на културни ценности, на икони, на църковни стенописи и иконописи. Отчаиващо е. Хората в библиотеките, хората в музеите. Всичките хора, които бяха библиотеки, музеи, галерии, театри, днеска ги видяхме, просто... Колеги, пуснете и мнението на Гъдю, да. Когато просто видиш човека, ти виждаш на лицето му е изписана култура, уважение. Те не искат нищо. Едно нормално, достойно възнаграждение. Не ги забелязва. Абсолютно. Абсолютно, както дойдоха медиите, заснеха малко кадри отстрани, журналистите казаха някои думи, си отидоха. Нито един не попита хората за какво става. Просто там видяхме и след това Ваня Григорова беше там. За мен това, дори да е поканена, ако тя уважава себе си, няма да отиде, тъй като това ще бъде възприето като грозен пиар. За мен това не е правилно, защото точно в този ключов момент, който събота в момента ще избираме дали да ни заколят или да ни разстрелят, да отидеш на това нещо, аз не би го направил, но както знаем, в момента ГЕРБ завзеха, мисля, че около 70% от градовете в страната. И в момента това означава, че те са завзели все едно около 35-40% от българската икономика, защото София знаем, може би 50 или 60% от икономиката, нямам представа. И те да не се борят за ГЕРБ и някой това да го повярва, инсталирайки Ваня Григорова за алтернатива, която допреди месец и половина-два нямаше толкова чести участия в телевизията. И това много интересно нещо е, на Възраждане цялата кампания за цялата страна е 800 хиляди лева. Кой плати на Ваня Григорова кампанията, която до петък на 27 беше 1 милион лева, при положение, че Възраждане имат повече депутати от БСП, останалите партии зад нея дори не бяха парламентарно представени, откъде идват парите? Прокрадва се едно именце отзад, тук се спомене. Диан Николов попита Круме в дебата в БНТ, мисля, че беше. Да сподели Пеевски и Борисов стоят ли зад нея. Тя не отговори на въпроса. Когато попита, работили сте в отворено общество, каквато информация има. Сорос. Тя не отговори на въпроса. Ако ти нямаш някакво притеснение, никакъв проблем да отговориш. И нещо, което мен направо му отврати, тъй като аз не я познах преди това, как може да кажеш, че правителството е водило некадърна политика, когато не е убедило населението да се вакцинира. А в момента с екипа сме превели една книга, която скоро ще излезе от печат, на една американска лекарка, която последните 2 години, книгата излезе 2021 година, 20 механизма за увреждане на човека вследствие на 4-те ваксини, които бяха много разпространени и ще раздаваме безплатно. Тя е с цел образование. Това, където в Деня на будителите, искам само да ти кажа нещо друго, Круме, будителите не са само тези, които примерно пишат песни. Тук говорим за музика, за изкуство, за дърворезба, за дори, ако щеш, скулптурство. Говорим за това да помогнеш на хората да не се вакцинират, защото ще се увредят. Въобще говорим за
цялата... Просветителската част на Да, обществото. не просто да кажеш, нали, много хубави песни или пил много хубави поети художници. Не, тук говорим да обясниш на хората за какво се случи, ако затворим тецовете. И колко хора ще останат без работа. Аз, когато отидох там на място, мога да ти кажа, че това бяха хора, които... Това са трудоваци хора. Аз на обекта всеки ден виждам работници, които правят тежка работа. Тия хора бяха същите. Една голяма част от тях работят винаги на открито на откритите рудници и при тях има 2 сезона само. Кален, когато вали дъжд и е сняг, и прашен, когато е сухо. И мога да ти кажа, че никой няма да отиде на работи при такива условия, за такива, при които те работят. А те просто искат да не се закриват това цялото нещо. Това с въглеродния отпечатък е такава глупост. Един квантов физик ни прави документи, но още не сме захвани да мога да го покажем, да го систематизираме. Няма такава глупост. Ние сме всичките тецове в света са под 1% от замърсяването на въглеродния диоксид, което вулканите го правят, знаеш много повече, което въглеродният диоксид е необходим, за да има нормална в природата, да има кръговрат и как се нарича думата, не мога да ти кажа. Просто това е естествено създаване, тъй като растенията поемат въглероден диоксид и излишък кислород. Защото тогава вместо да затваряме нашия тец, който държи цяла югоизточна България да. не насадим, примерно да кажем 500 декара гора. В Гълбо са изсечени вековна гора, 600 квадрата, за да поставят фотоволтаици. Ето това нещо да го кажеш на хората, това също е будителство. Просто да обясниш проблемите, които са навсякъде. Ти виждаш, ти си по-голям от мене, виждаш къде нямаме проблем, къде нещо ни куца. В спорта ли, в култура ли, в образование ли, в икономика. И аз за това започнах предаването и с друг един будител в лицето на Григор Димитров, за него малко по-късно. Тъй като обаче добре нареди Ваня Григорова, за която аз после ще прочета един пост на Слави Трифонов, означава ли това, че твой фаворит е Васил Терзиев? Не, аз не бих гласувал. Аз съм по регистрация във Варненска област, но аз няма да гласувам. Това да избирам да ме разстрелят или да ме обесят, за мен е едно и също. За мен хората, които дърпат кормилото и конците, не знам ли си видял публикация от вчера. Да, видях я, затова те питам. За мен това е страната на една и съща монета. Няма разлика. Това, че един го помпат медийно по един начин или го представят като левицата, това е някакъв такъв алтернатива. Добре, как може една алтернатива да се появи за няколко месеца и изведнъж да натрупа колко тя спечели 20% или 21% или това по пътя на цялата логика, която съществува в човечеството, това е невъзможно. Изведнъж инсталират някакъв човек и той изведнъж убира вота на всичките, една хубава усмивка, една внимателна, спокойна риторика и в същото време на дебата по БНТ не отговори на въпроса Пеевски стои ли отзад и работила ли е за отворено общество. Ако ти си чист, няма да има никакъв време да кажеш, няма такова нещо. А той, Васил Терзиев, като отговаря уж подробно и всеки път под различна форма за родословното си дърво, свързано с ДС, това удовлетвори ли те като опозиция? Само ти спомена едно нещо, и това приключваме. Нека хората просто да се върнат и да изслушат записа. Да, достатъчно ясно е кои хора стоят отпред. Просто трябва да бъдат сменени лицата. Затова Герд сложиха Хекимян, който е слаб кандидат, за да може да така едва ли не да се види, че те губят София, който изобщо не е така. Това е абсолютно поставено лице, за да може да се бие инжекция в Ваня Григорова и да си кажем, мале, това е невероятен кандидат, нали, левицата, тази дама това ще не прави. Минаха хора на престолична библиотека, може ли една снимка за Ваня Григорова? Поздравявайте, все едно виждат, няма представа. Ови, насъдено едно такова нагаждаческо, слугинско поведение спрямо политиците. Хората наистина ги приемат като рок-звезди или като холивудски. Просто защото говориш спокойно и разбираемо, усмихваш се, много си готина и това сякаш е достатъчно да гласуваш за нея. Аз съм убеден, че 99,99% нямат представа от плана за развитие на София, който Григорова екипа и се създали. Аз съм убеден. Кой гласува, информирайки си, да речем, 1, 2 или 3 седмици, взимайки решение. Мисля, че това е най-ниската избирателна активност в последните 33 години. 34,5%. С смешен брой гласове ще си изберем кмет. От 1 милион имаш ти право да гласуват в София, няма да съберат и по 100 000 гласа на човек тези двама. Отидохме на протест в петък вечерта, съм седял до 1 без 15 пред Столична община, където Общинската избирателна комисия искаше да
наруши закона и да пренебрегне решение на ЦИК, при положение, че ЦИК е по-върховна институция, само единствено да вкарат машините, защото ППДБ едва ли не така искали. Имаше брутално посегателство над закона и в същото време те, ако ЦИК не бяха казали това отпада, щяха да си сложат машините, дори ги бяха изнесли от там, където се складат помещения. Ние наистина, когато човек се погледне отстрани, аз го разбирам на 100%, че него не му се гласува. Защото ние наистина, каквото и да направим, много е трудно, но ако гласувате ние 80-90% от хората, тогава вече би трябвало да са малко по-различни цифрите. Тогава купения вод, платения вод, вече имате една друга тежест. Въпрос на проста математика. Така че, но пък и от друга страна разбирам хората, които са отвратени. Защото ние отиваме, ние се бориме, това е като правим пясък на морето, вълната го залива. Правим замък от пясък на морето, вълната пак го залива. Просто борбата е много неравна. Много е неравна, когато се просто за ресурси. И когато хората, които, в случая гражданите не само на София, на страната и хората в чужбина, които изпадане се в такова време, Круме, че ние имаме нужда от мобилизацията на всеки един човек, да се преборим с масовото упростачване, масовата пропаганда против едно или друго нещо. Просто ние сякаш, ако не гледаме телевизия, не сме информирани. Света е такъв, новия световен ред вече ни е хванал доста по-сериозно. Наскоро имах информация, не потвърдена, тъй като няма документи, за вкарване на един кораб с медицински медикаменти, ваксини, маски, легла, болнични там приспособления във Варна, което медиите мълчаха. Нямаше информация. Виждаме какво става в Близки изток, бомбардиране, използване на бял фосфор, който е забранен за използване на цивилни. Бомби. Просто човешкият живот вече отдавна е загубил облика, за който трябва да се борим. Именно тази борба, която ние се опитваме да направим, колкото и да е неравна битката. Сега ще цитирам Панайот Волов, който казва една гениална мисъл, че истински достойният човек е този, който винаги прави повече за обществото и по-малко за себе си. Именно ние съществуваме благодарение на такива хора. Ако сетеш, дали не е телефон, компютър или примерно радио или телевизия или примерно някакъв вид инструмент, автомобил, някой, който е работил години наред, за да създаде нещо, което всички след това го ползват и ние го приемаме за даденост. Света се крепи на тези единици, които успяват да преборят негативното мнение на останалите и се опитват по някакъв начин да са полезни, но и дори нищо да не се е случило. Те няма да съжаляват, защото даде всичко от себе си. Именно за това безкрайно много уважавам такива хора, които жертват абсолютно всичко, даже и живота си, в случая като Ботев, за името нещо по-голямо, нещо по-силно от тях, нещо, което да е полезно за години наред, за цялото общество. И затова ние ги споменаваме с гордост, с чест, но аз няма да до края на живота ми нито на цвет, няма да поднеса на един паметник, няма да ходя да ще 2 минути прав, защото това е много грозно лицемерие пред тези велики личности. Ние веднъж в годината да стоим, примерно прави 1-2 минути и е поднесен цветя и през цялото дълго време да не правим нищо. Нарочно поканих, уважаеми зрители, такъв млад и различен човек, защото е важно да чуем. А той е инициативен и той прави неща, които и се виждат и не винаги, но винаги са в посока на някакъв смисъл, който има това, което прави за обществото. Аз някой път пак ще го покана да разкаже за другите си активности. Благодаря ти. Остани само секунда, преди рекламите да прочета така обявения от мен пост на Слави Трифонов по повод изборите в неделя и след рекламите ще продължим с Николай Драгиев по темата войната в Украйна, Путин, Близки изток, Израел, Хамас и цялата тази трагедия, която се разиграва се наблизо около България. Цитирам от преди 5 часа. Противно на очакванията на някои политически партии, резултатите на Има такъв народ от местните избори са логично добри. И логично ще стават още по-добри. Използва случая да благодаря на всички гласували за Има такъв народ и на всички участници от структурите на Има такъв народ. Благодаря ви за вашата гражданска позиция, за вашата смелост, достоинство и отговорност. Благодаря ви, за мен е чест. Това, което ни очаква, е поредица от битки за установяване на нормален и достоен живот в нашата прекрасна родина. Ние ще ги проведем, защото това може да е път, изпълнен с трудности, но целта оправдава средствата. Следва балотаж неделя. Уважаеми съграждани, които сте гласували за Има такъв народ, вярвам и съм убеден, че вие имате достатъчно самосъзнание и чувство за отговорност, за да знаете за кого гласувате. Това е ваше гражданско право. Мога да ви кажа какво мисля аз. Не подкрепям и никога няма да подкрепям сегашното ръководство на Продължаваме промяната. И ще ви кажа защо.
Защото са безсрамни лъжци, защото се мислят за повече от останалите, мислят се за специални богоизбрани. Мислят, че всичко им е позволено, а всички нас останалите ни мислят за втора категория хора. Те безусловно са самозабравили. Те не случайно бяха наречени шарлатани и, както казах, когато ги свалих от власт предния път, те за нищо на света не трябва да се докосват до власт. Така мисля аз. Конкретно в София моят избор за кмет се каза Ваня Григорова. След като ПП имат голямо представителство в Общинския съвет, кметът за нищо на света не трябва да е пак от ПП, за да има взаимен контрол. В България това сте вие, всеки град, всеки малък град, всяко село, всяко селце, това сте вие. И аз вярвам, че мъдростта ще победи.